Принципът «не завиждам, не крада, не лъжа» е от съществено значение за изграждането на устойчиви организации и адаптира обществото, като насърчава удовлетвореността, почтеността и честността за положителни индивидуални и обществени резултати. За да разберем въздействието на този принцип, трябва да зададем конкретни въпроси и да проучим различни аспекти. На първо място, можем да анализираме инвестиционната привлекателност чрез сравняване на финансовите резултати на правителствените агенции с и без етични рамки. Можем да изследваме връзката между корпоративното управление и акционерната ефективност, както и да оценим влиянието на етичното поведение върху финансовата стабилност на неправителствените организации. Позитивните финансови резултати от намалената неетичност могат да бъдат изследвани чрез количествено анализиране на спестените средства. Можем да разгледаме увеличаването на приходите от лоялността на клиентите в доверена среда и да изследваме заплатената от инвеститорите премия за етични действия. Индивидуалните стимули играят решаваща роля за насърчаване на етичното поведение. Можем да разгледаме нефинансовите стимули, разпределението на печалбата и етиката, както и потенциала на геймификацията да стимулира здравословната конкуренция между служителите. В крайна сметка, резултатите могат да бъдат количествено измерени, анализирайки сънижението на неетичните действия поради усилена мотивация. Също така можем да проверим подобрената ангажираност и ефективност на служителите, породени от етичните практики. Предсказване на бъдещите трендове с оглед на екологични, социални и правителствени въпроси е друг важен аспект. Можем да обсъдим ролята на ESG и критериите в инвестиционните решения и да анализираме съответствието на нормативната уредба с етичните принципи. Можем да въведем иновативни подходи, като инструменти за спазване на правилата и блокчейн за повишена прозрачност. Измерването на спазването на етиката е също важно. Трябва да изследваме технологиите за подобряване на етичното съответствие. Можем да разгледаме мерки за предпазване от измами и етично решаване на задачи и да калкулираме икономическите ползи от технологично подпомагана етика. Важна е интердисциплинарната значимост. Можем да анализираме икономическите ползи в отрасли като здравеопазването и финансите и да обсъдим намалената корупция и подобреното разпределение на ресурсите в резултат на етичните практики. Трябва да подчертаем значението на емоционалната интелигентност на работа. Можем да обсъдим влиянието на емпатията и комуникацията върху етиката, както и да анализираме емоционалната интелигентност. Когато се възприемат етични принципи, обучението за връчването на етични решения и чувствителността към различните култури са от съществено значение за зачитане на културните норми. Можем да анализираме значението на междукултурното обучение за насърчаване на етичното поведение. Важно е да се разгледат правните последици и глобалната спрямо местната перспектива. Можем да анализираме правните последици и въздействието върху местните общества, както и да обсъдим всеобщото приемане и ролята на международните организации. Допълнителните възможности за разглеждане включват ролята на ръководството във възпитаване на етично поведение, както и изучаване на важността на непрекъснато подобряване и наблюдение. Важен аспект е и управлението на веригата за доставки, изградено на етични принципи, което директно влияе на доверието на клиентите. Благосъстоянието и моралът на служителите се влияят от етичната култура в организацията. Изучаването на влиянието на етичната култура върху задоволството на служителите е критично. Интегритетът е ключов за стимулиране на иновациите и творчеството в организациите. Можем да анализираме въздействието на почтеността върху иновациите, междусекторните партньорства и глобалното лидерство разчитат в голяма степен на доверието. Изучаването на значението на доверието в партньорствата и международните отношения е важно. И накрая, изследването на организационната устойчивост, вкоренена в етичните принципи, е важно, особено когато сме изправени пред криза. Чрез разглеждането на тези конкретни въпроси и изследването на различни аспекти, можем да постигнем по-дълбоко разбиране на значението на принципа «не завиждам, не крада, не лъжа» в изграждането на устойчиви мисии и справедливо общество.